Здравейте хора, аз съм Болтман. Днес снимам Survival Games с Minecraft Plot. И така ще започвам вече. Кога става ще влизаме? Всички са стартали, бе. Некоя скоро повече. 19. Окей. Така, това е напълно нова поредица. Ще снимаме главно на Minecraft, като няма да снимаме само Survival Games, ще снимаме други мини геймс, натам може да започнем една Survival поредица. Ще някакви редстонове може да правим за тези, които искат. Взето ще е това за сега, главно Minecraft. Но там може и други да почне да снимаме, ще решим. Влогове почти няма да има, може и да няма. Не знам, зависи. И общо взето ще е това, нека сега се насочим към играта ни. На кой мап играем? Добре. Извинете ме. Добре, аз съм почти горе-долу до теб. Как гледаш? Добре. Тук се забравям по кое дърво е често. Естествено, не е тук. Ти къде си? Аз съм до теб. Дай. Да, ходим някъде, стой на едно место. Движи. Къде се търси? Ела за това. Влизай тук вътре. Стой. Тук доколкото помня, като съм видяла майна. Се обляка. Тега, че това има и меч и си. Ти излезна? То не ни гони. Опа, той е още там. Там има още. Бе, кой ме хитна? Сигурно като си паднеш, защото не го правиш. Сигурно. Имаше по-гайто. Според ще си ти първи по-става. Опа, тук е честно. Какво? От два златни меча. Къде си? Къде са където? Тъй. Добре. Има често. Има чести, що? Няма нищо, що да има нещо? Ела тук вътре сигурно има чести. Ако се влиза вътре. Няма качване, няма чест. Там по-нагоре има чест. Тук има... Има нагредник, ела и го вземи. Ела тук нагоре имаше чест. Два честа си. Ти ходи, вземи ония горе, аз ще видя то. Добре. Аз съм малко по-нагоре, да знаеш, нагоре по хода ще видиш. Няма нищо, естествено. Ти намери ли нещо? Ела, тук има хубави неща. Ето ти голдена. Аз ти имам два. Дай ми го така.
Evo тук долу за чест. Някой те хитне или пак? Как го изтръгна. Имаш ли панталони? Още едни имаш? Ето това меч, че е по-светен, дай дърва. За какво? За какво смисъл? Има ли панталони? Не, нищо. Там има един. Ела. Там има чест, ево да видим. О, добре, гащи, ела и си вземи пуска. Тук при дървото, тук вече идвахме, ако не се може. Ми идваме. Има още един стол, вече вземи. Ела съм. Не, тук 100%. Може ли малко дим? Там само един кап. Ела, аз знам къде има ходи често. Идваш? Тук много не скачай да си нахабиш сенца. Тук вътре си ходи често. По ъглите си. Обяни се. Тук ли си? Ти си там, там има двама. Обяни се. Неко не е. Къде? Аз изнасям вече, може са тими да ни избият. Какво? Горе може са тими да ни избият. Дай да чуя. Тук е честно, що ли? Видиш? Тук, вътре. Това трябва да ще съм попълзва. Ами неко само почвам. В смисъл, ако един човек, като сме от двама, поне аз знам, сигурни килове. Има ли хубаво? Тук имаш ли? Търпят. Тук вече идвахте. Вот я видят. Тау хрена. О, горе имам една диня и една златна ябълка. Поне бутчета да се релакса. Ето тук в това зеленото обим и след това ще отидем по моста. И това вече обидах. Тук ми наваква. Наваква. Ела да сам тук май не се обидах.
И отглеждай си тук близо до водата, в Виждам принцип. това още. Так, В смисъл във водата има често. Оставят. Няма повече много, нали? о, Спирането го пази. трябва да гледам. Тук имаше чест, сигурно си. Не го помня вашето. Тук има чест. Не знам, що го поменяваш, защото казвам. Къде отиде? Ела тук на това каменно туре, не знам какво ти да е това. Идваш ли? Аз те дебел. Във водата. Там Там има нека. Май. къде? Не. Е тук е. Това е ли си ти или е някакъв дюк? Не? Стой, аз се крия. Често е А? че знам. Под водата. Тук до лодката там. Ела, там има да. Следваш ли? Стой, тук има чест, долу има преначе. Вязаната. Всичко се обявя тези буклуци. Ела на тази лодка. Малко във вода. Де е това? Честовете са такова. Ела да се върнем за нея често да видим, ако имало нещо от тях. Ела на честовете са рестовите смисъл, айтемите пак са така. Къде? Къде си? Да. Стой тук в този чест топира има нещо. Ето, яде. Ела. Елайте там. Един хляб и 3 диня. 1, 2, 3. Айде, не знаех си, че в лония честия има нещо, но... Ние ако сме силни, с тези камъл 100 минути. Аз викам да ходим на спам. Аз си взех такова въдица. Ще ми трябва смисъл. Сака да изберем. Паднал си. Стой, тук си подминал често ще. Тук има хубави атеми, ела. Ядене, останато едната парижола. И аз имам айрон бутуши. Аз вече си имам някакви айрон бутуши. Не, тя бутуши не ми трябва, всичко ли взех. Ендър перила също взех, че... Ела, виж. Като свършим... Тя Survival Games, мисля, приключваме епизода, защото ще стане преди дълго. Тук има още ядене. Бегай. Чакай, аз не знам само къде си. Метах Ендър Перил и изгубих спал. Ти ли си това до водата? Не знам. Чакай, спри се, моите тега. Не, ти си тук един до водата, стой на носта. Аз съм при водата. Добре, значи горе един слаба. Ти ли си това във водата? То тук е някакъв фул айрон, не си.
Къде? Къде съм? Ела да му се върне много. Аз ще го бъда. Виждаш ли? Ела ми фокусира от тия мислиш. Ай, да. Това ли е видео? Кой вие видите? Хубаво, Във водата скачи, бе! Това няма нищо. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ви да харесате клипа, да коментирате и да се абонирате за нашия канал. И благодаря ви, че ни гледахте и до скоро!